Здравейте! Днес ще тестваме един изключителен нощен прибор на марката Saitong, модел HT60. Интересното при него е, че има възможност да се работи както в цветен режим, така и в черно-бял. Детекцията и откриването на обекти е до 200 метра посредством инфрачервена подсветка. Има възможност за увеличение фиксирано 6,5 и дигитално до 13. Това, което е интересно при него е, че е с OLED дисплей с резолюция 1024 на 768 пиксела. Картината е наистина изключително чиста, детайлна и може да се използва както през деня, така и през нощта. В комплекта има монтаж за пикатини с винтове за стягане. В предната си част има корекция на фокуса. От задната е диоптър корекцията. Батерията е 18650, дава възможност да се работи до 4 часа. Капачка, която защитава пауърбанка от навлизане на вода и други мърсоти. Изключително компактен и лек прибор. Едва 420 грама. Просто към момента няма аналог на пазара. Работата е изключително проста и лесна. Имате основен бутон, с който се включва и изключва приборът. И R бутонче, с което сменяте режимите цветен и черно-бял. Екранчето, което е с два малки прозореца, променя увеличението от 6,5 до 13. Бутонче меню, с което управлявате и влизате в основното меню. И бутон OK, който активира камерата и потвърждава влизането в настройките. Монтирали сме го на карабина. Калибър 5.56 и сега ще видим какви групи и възможности има въпросният прибор. Имаме, както виждате, две много хубави попадения, които са в десния ъгъл. Тук е попаденията на 100 метра десния ъгъл. Правим малка корекция и продължаваме с стрелбата. В момента сме на 200 метра. Да провериме как ще се държи прибора и дали ще има попадение. Образа е кристално чист. Гонг. Гонг. Сега минаваме към целите на 300 метра. Да видим дали ще поразиме гонгът. Гонг. Направили сме дневната прострелка. Прибора се представи повече добре. Сега е време да видим как ще се държи в пълен мрак. Като заключение мога да кажа, че прибора изключително лесно се простреля, групите са му повече от добри, даже бих казал, че бият много дневните висок клас оптики. Като цяло цветния режим позволява перфектна работа, както през деня, така и през нощта и без проблеми се поразяват цели до 300 метра, което е повече от достатъчно. Ниското тегло дава възможност оръжието да не се утежнява допълнително, както да се постави на всякакви полуавтомати, когато теглото е изключително важно и от значение. Лесно се прехвърля сигнала посредством Wi-Fi и автоматично може да гледате всичко това, което вижда самият прибор на вашия мобилен телефон, така че да имате и видеоматериали на това какво всъщност глувате. Хубавото при него е, че дефинира много лесно трофейните животни. Рога, зъби, мъжко, женско,
което дава едно изключително преимущество в стрелбата нощно време. Друго, което мога да кажа е, че с 2 години гаранция дисплея наистина показва много хубав контраст, почти Full HD, и като цяло определено ме заинтригува. Приятен ден!